Така, сега в тази сцена ще разкрием повече за реално тренировка за какво. Какво е това, което трябва да усвоят? Какво е новото умение? Ето не е точно умение, ще разберете от сцената. Кай тренира сам. Дворът на манастира сутрин. Кай тренира сам. Удар, завъртане, скок, план проблясва за миг около юморка му и угасва. Той спира. Нещо привлича погледа му. В далечината над покривите е на Нинджаго златно сияние. Не експлозия, не лъч. По-скоро спокойно, равномерно присъствие в небето. Кай пресви очи. Кай, не. По-силно. Не. Обръща се рязко. Хей, всички, навън. Малко по-късно. Нинджите излизат от двора. Джей още закопчава якето си. Кол се прози. И Зейн че гледат към хоризонта. Лойд спира пъй. Виждате ли го? Всички погледат. Златно сияние. Златното сияние е по-ясно от сега. Моля те, кажи ми, че това не е Кол. Да. Те тръгват. Слизат по каменните стълби. По каменните стълби на манастир. Минават през пътеки, навлизат в града. Колкото повече се приближават, толкова по-тихо става наоколо. Хората не бягат. Не сочат. Просто усещат нещо. Центърът на Нинджаго. Нинджите спират. Погледат нагоре. Над града, високо във въздуха. Илия се рее, неподвижно. Краката му са отпуснати, ръцете леко затворени, очите затворени. Цялото му тяло излъчва златна светлина, мека и топла, която не заслепява, а успокоява. Сградите под него изглеждат по-цели, по-стабилни. Все едно, самото Нинджаго си поема дъх. Той дори не е тук. Жизнените показатели са стабилни, но състоянието му не отговаря на стандартна медитация. Разбира се, че не е. Пръгваш. Защо винаги, когато реша, че го разбирам малко повече? Кай. Той го прави отново. Лойд гледа нагоре, без да ми. Това е същото сияние. Като онзи път в джунглата. Лойд. Да. Само, че по-силно. Златната светлина леко пулсира. Не като енергия, а като сърцебиение. Той не показва сила. Кай. Показва покой. Нинджите мълчат. Градът под тях живее. Диша. Движи се. Високо над това. Илия. В хармония. Сцената застива. Това тук е златната форма, която се постига само когато човекът е в хармония с околността. В хармония с природата, в хармония с всичко около себе си. И то пълна хармония. И едно от най-важните неща. Златната форма не идва, когато я търсиш, а когато спреш да я търсиш. Объркано е, знам. Сега това ще е сцена с разговор между Илия и Джей. Аркадната зала в Нинджаго. Ден. Машините бучат, светлините премигват, обичайния хаос,
който вече не изглежда съвсем случайен. Джей влиза и почти веднага го забелязва. Илия стои пред аркадна машина, дълбоко в играта. Ръката му се движи спокойно върху контролите. Без напрежение, без бързане. Джей се приближава. Този път не се чуди дали да го заговори. Да, в началото, някъде към запознанството, беше малко притеснен. Даже имаше една сцена, в която Джей не вижда Илия, следи Илия, а Илия през цялото време не само, че знае, че го следят, но и знае името на този, който го следи. Което е малко плашещо. Представете, следите някой и той ви назове по име, ме питайки до кога ще го следите. Както и да. Джей, леко не. Хей, вчера те видяхме. Илия откъсва поглед от така. Да, знам. На екрана перфектно избягване. Още един бос пада. Джей, златното сияние над целия град. Това не беше нормално. Дори за теб. Натиска последна на команда. Играта приключва. Виктории! Едва тогава се обръща леко към Джей. Златната форма. Джей. Разбира се, че така се казва. Или се усмихва да възблина. Тя не е сила. И не е техника. Джей. Тогава какво е? Или оставя контроля. Поглежда наоколо. Машините, хората, светлините, шума. Или състояние. Когато си в пълна хармония, всичко, което те заобикаля, когато не искаш да промениш нищо и не се опитваш да задържиш нищо. И тогава, започваш да светиш или понякога. Светът просто те разпознава. Джей приглажда. Джей, а ние можем ли някога да знаеш? И го поглежда право в очите. Не строго, не снисходително, просто честно. Не бързай, Джей. Хармонията не се гони. Тя се намира, когато спреш да тичаш. Машините около тях продължават да бучат. Хората се смеят, играят, губят жетони. Светът си върви. Джей, не е много. Значи, първо трябва да се научим да не натискаме всички бутони едновременно. Илия се усмихва малко по-широко. Добро начало. Джей се усмихва. За първи път отдавна. Без напрежение.